Казвам се Милена Иванова и ще бъда класен ръководител на първи А клас. Учителите са тези, които ти отварят вратата, но ти трябва сам да прекрачиш прага. Те ще ти помогнат да си учиш, да откриваш грешките, да преодоляваш трудностите и да намираш доброто около теб. Казвам се Валентина Стоева и ще бъда класен ръководител на първи Б клас. Учителят вдъхновява със своя личен пример. Той мотивира и стимулира своите ученици да покажат най-доброто от себе си, за да развият своите лични качества. Подкрепям своите ученици в тяхната работа в училище, за да могат и те да почувстват тази увереност и самостоятелност в своето образование. Казвам се Майя Иванова и ще бъда учител на първи В клас. Тук при нас в Средно училище Георги Измирлиев ние учим, спортуваме, танцуваме, творим, мечтаем. Учителят е буквичката първа, изписана в тесен ред. Но ето, дума става мисъл, после тръгва истина да търси, смело и напред. Казвам се Блажо Блажев и ще бъда учител на бъдещия първи Г клас. Мотото ми в живота е винаги било, че знанието следва ученика и е неговия ключ за успеха в бъдещето. Затова ние, учителите от Средно училище Георги Измирлиев, ще дадем този златен ключ, това познание на бъдещите първокласници. Защо да изберете Средно училище Георги Измирлиев? Тук вашите деца ще получат е най-здравословната чувство на храна, нищо по-опасно колкото храна.
Очакваме ви!